Сложи си 7 сега и после 8 на два пъти да ги изстрелиш. Той събира до 15 патрона събира, но да не го оставаме така зареден. Така. Айде са, пистолета в дясната, в лявата пълнителя, слагаш го. Така. Дърпаш назад и пускаш рязко, да го заредиме. Добре. Пъни го хубаво сега. Пак в центъра се целиш, равната мушка в центъра. И бавно натискай. Тук спусъка е по-твърд. Сама ще усетиш сега. Добре. Айде пак. Така. Бавно натискай. Бавно. На една страна. Хвани го хубаво с лявата ръка. Сега, не, дясната не. Изкилиферче, махни пръста. Така, дясна. Айде лява. Така. Дигни главата нагоре и пистолета. Така. Бавно натискай. Мери се и на пръста да ти натиска отдолу бавно. Нищо, че трепери пистолет. Е така. По същия начин и тия другите. Бавно натискай. Гледай горе. Мерните прибори натискай долу. Не така. Това не е в мишената. Това натисна пистолета отдолу под мишената. Бавно пръста натиска. Бавничко. Добре. Вършиха патрони. Окей. Горе-долу бил. Значи, пистолета ще ти трепери. Нека ти трепери. И той няма да спре да трепери. Обаче, докато гледаш това нещо, трябва пръста да натиска бавно назад, докато не гръмне пистолет. Иначе, ето го резултат. Ето го. Ти го изместваш. Той играе на мен и на теб и на него. Той ни трепери, обаче той трепери ето тук. Виж, така. Ако пръста натиска бавно, в един момент ще гръмне. И попадението ще бъде или тук, или тук, или тук.